пас форма за смяна фронта на атаката, имаме условен сигнал обратен пас към централен защитник и посока на ротацията. Изборът за подаване е там, където има свободно пространство в зависимост от реакцията на защитата. Пас форма за смяна фронта на атаката, имаме условен сигнал обратен пас към централен защитник и посока на ротацията. Изборът за подаване е там, където има свободно пространство в зависимост от реакцията на защитата. Пас форма за смяна фронта на атаката. Имаме условен сигнал обратен пас към централен защитник и посока на ротацията. Имаме ли непокрит състезател в полупространството между линиите на противника? Търсим игра с него, всички други му се предлагаме. Той избира с кого да играе. Той може да направи поемане с обръщане и в последствие, в зависимост от къде го пресират, да избере посока на отиграване.